Йоан и второто по време Калян. Не може всяка топка, подаваме газ напред. А първо трябва да гледаме гърба на нас да ни вкарат гол. Стояне не може всяка топка да си вътре, бе. Но оставаме някой път. На 3-4 атаки един път ще се включват и за другия се отнася. Правят ни контратака, няма никой шанс. Зато и ни вкара гол. Каляне има сезона. Ти всеки път напред, всеки път напред. Ти вече четвърта минута не може да дишаш. Не се прави така. Стоиш си в зоната, избираш и 2-3 момента от мача се включиш на скорост и стоиш си отзаде. Има халфове. Мартин и Тоси Георги. Аре, на стадиона как се подаваме, тук хубав терен, не сме си подали 2 пъти да изведем някой. Виж един удар далече, никой не е бил. Гола фана пак стана от 5 см. Тото пак в засада, само в засада. Христос, само засада стоиш, само засада. Сега, на място на Христо влиза Петю. На място на Кристиян Швлен Николас. Сядайте тук, чакайте. На вратаря на място влиза, се сменят вратарите. И кои остават? Йоан, Косю и Калайков. Добре. Сега искам да кажа нещо. Йоан. Само да кажа нещо. Ицо, къде съм отключил? 6 пъти викам от дъгата. Къде е дъгата, знаеш? Номер 16 там, Пачо Котаков, 4 пъти викам, с Йоан Стефанин човек, номер 7 удари. 4 пъти викам, никой не се обръща. Минал толкова от Царев вкараха ми гол. Като си викам, Пачо Тагат, номер 16, да избита толкова, да я поемеш, да обърнеш напред топката. Той на Котаков, 4 пъти викам от Заря, номер 7, двамата си фана с Йоан един човек и номер 7 ударя Семичев остава, от вашата зона е преди мен. Има го, Степан ви вика и вие не си гледате. Всеки си паща в зоната. Ники, ти си отишъл да гледаш те. Ме фащаш си зоната, който си човека, всеки като си фане зоната човека и играе с него до края. Даже е да видя, че Дъгата, знаеш къде е Да. дъгата? Да, там. Аз викам, дъгата ти отиваш отляво. Сега ние Тоше, сега ти ще излезеш малко.